Solutions е изцяло българска аутсорсинг компания. Работим с глобални клиенти от Азия, САЩ и Европа, като клиентите ни се развиват в най-различни индустрии. Гейминг, хай-тек, финтек, възобновяеми енергийни източници и логистика. Дългосрочното ни партньорство с тях помага и на нас, и на тях да развием повече компаниите си и да оптимизираме процесите си. Мисията ни е да създадем здравословна работна среда за всеки, който има желание да се развива, независимо с какъв опит, образование или откъде идва. Уменията са ценни критерии, които правят хората трудоспособни и в бъдеще ще бъдат все по-търсени. В нашата индустрия меките умения са една от най-важните. Активност, мотивация и желание за развитие. Имайки предвид индустрията ни, често търсим хора с компютърни и технически умения, които междувременно да владеят и различни западни езици. Често търсим испански, немски, френски и най-вече английски. В последните години също развиваме дейността си с компании в финтек индустрията, което често налага търсенето на хора с такъв тип опит. Влизането на изкуствения интелект и новите технологии със сигурност помага повече на нашата работа. Чрез изкуствения интелект ние оптимизираме някои от рутинните си процеси, което ни дава възможност да се съсредоточим върху задачи, които често изискват повече човешка намеса. От друга страна, това ни задължава да четем и да се образуваме все повече. Нагласата и желанието за развитие са ключови със сигурност. Научаването на нови умения е най-важно, бих казала. Имайки предвид колко динамична е индустрията ни, всеки човек, който има желание да се развива и е позитивно настроен към научаване на нови неща, има възможност да се развие адаптивност, работа в екип, също, тъй като успехът на аутсорсинга всъщност върши от добрата комуникация и взаимоотношения между хората и не на последно място позитивно настроение към предизвикателствата, защото именно те ни карат да се развиват.